Сега на Тома Биков, депутат от парламентарната група на ГЕРБ, и Явор Божанков, депутат от групата на БСП за България. Ще говорим по вота, за който Ивелина спомена, обаче преди това, господин Биков, имаме ли някаква предварителна информация за решенията, които ще бъдат коментирани днес на тази среща с министри, кметове, областни управители? Не, аз, доколкото знам, те ще обявят решенията. Самият аз не съм чак такъв капацитет в тези проблеми, за да участвам в взимането. Нямате някаква конкретна информация, какво поне? Защото от снощи, знаете, вървят тези слухове, че от София ще се взима. Няма да и вице-премиера Дончев го каза с нощи. Те ще обявят конкретните решения, но за мен е важно, че има конкретни идеи и те ще започнат да се осъществяват буквално днес и, доколкото разбирам, между 45 дни и 2 месеца ще има и решение на този проблем. Добре, дано да е така. Господин Божанков, внасяте вот на недоверие. Предстоят дискусии, предстои гласуване. Ще бъде една парламентарна олелия в това, съм абсолютно сигурна. Защо го правите обаче? Ако, както вие искате, вота успее, ще стигне до криза политическа. Ще стигне до... Там завърта се цялата процедура. Това означава загуба на време в момент, в който трябва да се решават проблемите сега и веднага. Много бързо. Нашето намерение не е да стане олелия, да проведем спокоен разговор около фактите в сектор околна среда. Това можете и без вод да го направите. Водната криза в Перник далеч не е единственото основание. Можем да го направим без вод, но до тук ние сме алармирали за всеки проблем в трите компонента на околната среда. Говоря за водния сектор, сектор отпадъци, чистотата на атмосферния въздух. Нашите въпроси, питания, работата на опозицията е да вади проблемите и там, където има пропуски, правителството да ги посочва. Направили сме го, не са взети мерки. Затова крайната мерка, която можем да вземем, е да внесем вот на недоверие, за да фокусираме и цялото обществено внимание в тази посока и да ангажираме максимално обществото. Въпросът е защо? Ето, вие самия казвате, имали сте информация преди това за проблемите, внасяли сте питания, занимавали сте министри, експерти и така нататък. Защо по-рано не внесохте този вот, а сега, когато стигнахме дъното на язовира? Защото изчерпахме целият път от всички инструменти, които имаме, и стигнахме до извода, че реформи няма да бъдат проведени. Това правителство вече отива към края на своя мандат и очевидно няма да вземе необходимите мерки. Те се взимат постфактум. Когато стане криза и някоя медия ни каже, че буклук влиза от друга държава и се изгаря в България, тогава кризисно институциите се задействат. Но те трябва да действат превантивно, за да не се стига до тук. Господин Биков, кризисно ли действате и как ще защитавате вие правителството по време на този вот, в момента, в който опозицията застава пред вас и казва, заради вас 100 000 души са без вода, а вие управлявате години наред, имахте всички възможности, целият инструментариум, къде бяхте? Различни са темите. Аз само искам да уточня, че ние в рамките на този парламент почти винаги сме постигали съгласие по отношение на приемането на закони, свързани с въздуха и с екологията, и с колегите от БСП включително. И в това няма нищо лошо. В интерес на истинската политиката, законодателната политика, традиционно е рестриктивна по отношение на тези неща. Аз се страхувам в този дебат, и надявам се и това, което господин Божанков казва, той да бъде спокоен дебат и разумен, но да не направим така, че покрай сухото да изгори суровото. Какво имате предвид? Имам предвид за рециклирането на отпадъците. Това е една много важна политика. Тя сама по себе си не е лоша. И това трябва да го кажем много ясно. Господин Божанков, между другото, ангажиран пък с това, доколкото разбрах, е председател на Асоциацията на рециклиращата индустрия. Ако няма рециклираща рециклиране, ние трябва да струпваме тези боклуци, защото ние, освен че сме внасяли боклуци, ние самите произвеждаме много боклуци. Ние изнасяме боклуци. Между другото, изнасяме пестициди в Швейцария. И какво ли биха казали швейцарските народни представители пък за този факт? Но те имат технологии, с които тези пестициди ги превръщат в енергия. Едно са отпадъци, които са внесени по всички правила, друго е отпадък, за който никой от властта не знае откъде е, какво е и за какво е. Внасянето на отпадъци, доколкото аз разбирам, и това също е факт, внасени са отпадъци с един етикет, грубо казано, вътре имало други неща. Но това вече е нарушаване на закона.
То няма проблем. Закона не казва внасяйте всякакви отпадъци, внасяйте контрабанда на отпадъци правете. Напротив, закона е рестриктивен. Въпросът е, че очевидно механизмите на контрол не са достатъчно ефективни. По отношение на това, че да, има криза, ние действаме кризисно. Това е очевидно. Опитваме се да решим в момента проблема с Перник. Факт е обаче, че и колегите от БСП преди година и нещо, когато представяха своята визия за България, също не са обърнали никакво внимание на това. Така че аз съм склонен да приема, че ние имаме вина, не просто съм склонен и го признавам, но те също не са били чак толкова... Това е неизбежен, този разговор, кой е по-виновен. Хубавото, ако и само аз ли съм виновен, според мен. Ако има нещо хубаво тук в тази ситуация, че тя повдига този въпрос за една много сериозна модернизация на ВИК системата в България, която не само в Перник, на много други места е вече ЕНТО правителство, което слушам да говори за модернизация на ВИК, за реформа в сектора и така нататък. Не направим, просто ще бъдем в това положение. Действително, прехвърлянето на отговорност от едни на други и назад в годините няма да реши проблемите. Трябва да кажем къде са те, за да намерим правилните решения. В сектор отпадъци не се гори само вносен отпадък. И проблема не е, че се гори отпадък. Проблема е това, което казахте, че се гори отпадък с неизвестен происход. И журналистите извариха информация, че това става от 5 години. Буклук, свързан с италианската мафия, влиза в България. Той се проверява само по документи, не и по морфология. Тецовете, които горят, нямат необходимата технология. Тук говорим за крупни икономически интереси в енергетиката, които печелят от производството на ток, именно от този буклук. А затова проблемът е и толкова голям. Българският буклук, гуми, масла... А също тези интереси стои пък здравето на всички. Не, нека кажем къде е проблема. Гуми, масла се изгарят, защото системите за рециклиране, цветните контейнери, които виждаме навсякъде, не функционират. Статистиката показва, че България рециклира повече буклук от Холандия и Дания. Българите плащат по-високи разходи 2 пъти от Румъния и 6 пъти от Словения. Най-високите спрямо БВП от Европа и в същото време виждаме, че се изгаря масово буклук. Това означава, че се рециклира на хартия, системите не функционират. Тоест имаме проблем в самото управление, а не инцидент с някакво криминално проявление или внос от някъде на буклук. Това е системен нещо, проблем. Нещо, което затова просто се е случило. Вижте, по тези теми аз се надявам да стигнем все пак до някаква линия на съгласие, която да гарантира, че независимо кое управление ще функционира в България, то ще има някаква приемственост по отношение на такъв тип политики, въздуха и водата. Защото ако ние тръгнем да правим нещо в момента, след година, година и половина се започне в някаква друга посока, няма да стигнем до никъде. И според мен това е един пък от основните проблеми, които имаме и по принцип. Започват определени политики, не е постигнато достатъчно съгласие, след това идват, ревизират се, почваме от начало и така не можем да стигнем до някакъв крайен резултат. Но някога не е въпрос. Аз не мисля, че с тях имаме огромни различия по тези въпроси. В този вод, освен да посочим проблемите, предлагаме и някои от конкретните решения. Конкретно за отпадъците. Управляващите предложиха да се криминализира горенето на буклук. Това е окей като мярка, но всъщност буклук се гори заради социалния статус и заради това, че има икономическа логика. Ако имаме, както на Запад, депозитни системи, когато гражданите върнат своята бутилка и получат насреща стотинка, никой няма да изгори буклук, защото няма икономически интерес. Същото е с чистотата на атмосферния въздух. Холандия прави един задълбочен анализ. Къде са им старите автомобили за рециклиране? Няма ги в тази държава. Установява, че те са в България, защото държавата няма екологичен контрол. Тоест коли, които не трябва да се движат, идват при нас. Ето, виждам, че доста конкретна ще бъде дискусията бъде експертна и конкретна, ще предложим и конкретни решения. Изречение, ние сме склонни да се слушаме в предложенията на колегите. За мен обаче вота на недоверие, ако успее, кризата в Перник според мен се удължи поне с 7-8 месеца и аз не изключвам дори варианта да се стигне до пълно. А допускате ли варианта да се стигне до успешен за опозицията вот? След като го искат, аз смятам, че вота няма да бъде успешен, но за мен точно в този момент искането на вот на недоверие и заявката да падне правителство означава служебно правителство, избори, те имат избори за лидер през това време. И отиваме август месец при едно редовно правителство, администрацията да функционира. Защото институциите се задействаха, виждаме, че и след като има съгласие в правителството, една от целите, които се поставяме... Институциите няма се как да не се задействат при 100 000 души на вот. Една от целите, които се поставяме е след този вот да има реални промени,
да живеем в по-чиста околна среда и смятам, че ще го постигнем. Благодаря ви. Сега обаче отиваме към друг язовир.